През последните години забелязвам отпускане на кожата и уморен вид на очите си. Най-трудно да приема излъчването на лицето си и коремчето, което получих. Самочувствието ми по принцип не е от най-високите. С майка ми си приличаме по това, че сме доста емоционални, т.е. обичаме да си плачеме доста, забавни сме и сме така спортни натури. Качеството, с което най-много се гордея, че съм взела от майка ми, определено е това, че тя е много трудолюбива и отдадена във всичко, което прави, и смятам, че и аз съм така. Майка ми в едно изречение е щастие и любов. Тези думи от Мими към мен значат всичко. Чувствам се щастлива. Аз мисля, че дъщеря ми е научила каквото трябва от мен. Да е добър човек и тя е добър човек.